Една ноемврийска сутрин, една тъпа гора, един пилон, 20 глупаци и един сървър. Опа, гората изгоря край. Гори! Гори! Трябва да вземеш пилона, да. Ако някой има листец и нали... Гори пожар! Не, имам предвид да мяташ повече Това е, благодаря. Сега току-що си наредих инвентара. Правим едно бързо включване машини от местопрестъплението с вашия приятел Корейшио. И Корейшио току-що намери половината инвентар на някои от другите пакачи. Има 10 паржоли изпечени, благодаря ти. Друг майнкрафтър има въглища, тук съм Кремиковци. Здравейте, пичои! Ние сме Пакта. Добре дошли в трети сезон на нашия Vanilla Minecraft сервер. Отново сме тук, където всичко започна, само че този път сме на остров. И сме на един не много малък и не много голям остров, който общо взето от там до там, има си планина. Хайп сме, нали? Или не сме хайп? Съжалявам, че качеството е много гадно, обаче това е Майнкрафт и няма голямо значение. Ами да, Пакта сезон 3 е факт и играта започна. Снощи аз, Митака и Преслав малко копахме. Това между другото не изглеждаше така, като си легнах, явно сутринта е имало тежка игра. А вчера успяхме да направим вечерта с Митака и Преслав тази ферма, след което изкопахме това отдолу, където ще са животните. Виждам, че Преслав е успял да намери крави, защото това е нещо адски важно. Нямаше крави на острова, поне вчера. Съжалявам, че качеството е ужасно, защото съм тъпнал в бързината, не проверих на колко битрейт записвам и това ми изигра ужасна шега. Клипчета за Пакта ще има, но няма да са епизоди. Ще са извадки, забавни моменти и така нататък. Ще играя в Пакта на Twitch канала ми, twitch.tv/Baki Morkov. Последваме. Чао!